Здравейте, YouTube, аз съм Тан 8888 и ние започвам ново оцеляване. Това е моят свят, който си направих преди секунди. И това е той, доколкото разглеждам. Хубаво място, добър баям. И да започваме да си набавим дърво. Играя на 1.7.2. Ще гледам да се развия добре в този свят. Да си направя хубава къща. Ще си, да помня, че тук ми е спалнало. Например, ще тръгна натам. И ето там виждам едно много добро място за къща. Дори и тук, но не ми допада. Извинете, че так говоря малко тихо. Ако лаги също съжалявам. И да си продължаваме оцеляването. Ще снимам по малко продължителност епизодите, за да не лаги толкова много с продължение на епизодите. Сега, това дърво ми пречи. Сега няма да започна както си започвам, както винаги, нали, с някаква примитивна къщичка и след това да я развивам. Ще си я направя още от раз. Няма да чакам, тъй като няма много време. Може да се стане скоро. Да махна тези листа и ще си направя лопата. Ще махне този дърт тук. Ще си направя стъпала за надолу. Риболовно място ще си направя, да се прехранвам първите няколко дни. Тъй като не мярнах нито овце, нито някой друг живо нещо. И така, да си направим лопата. Дървена ще е първо. Или не. Ще направя друго. Ще си направя дървена кирка, тъй като там видях, че има нещо като пещера. Даже не е такова нещо. Малка издатина. Ще си набавя... кол! Ще си набавя каквото ми е нужно. И се продължавам. Нали, ще положа основите на къщата. И може би ще си направя стълбите за надолу, към реката. Така, 7 кол. Добре, като за начало е добре. Така, тук няма. Там има пещера, която ми харесва. Тъмна и мрачна, каквато ми трябва. Трябва да си набавям кабелстоун преди да вляза вътре, тъй като ако срещна айран, трябва да го взема веднага. Не знам какво стана току-що, някакъв бък. И да, както си помислих, айран. Така. Да се върнем при работната маса. Тук има пак нещо. Дупка. Къде беше работната ми маса? Ето и няма. Да си направя кирка. Тъй като може би всички знаят, че айран не може или изобщо само кол може да се взема с обикновена дървена кирка. Всичко друго трябва с каменна. Само айрана и кол са с каменна. Всичко, нали, останало, било то редстоун, диаманти, голд или нещо от този род, трябва с айран кирка. Ако е обсидиан, трябва дъма кирка. Тук ще си набавя кабелстоун и няма нищо, само
айран. Разочарован съм. Доста. Тъй като много повече очаквах от тук. Така, нека да си набавим малко кавалстон. Може да намеря айран, тук да купая. Гравела няма да го вземам. Ще си... колко? Ще си направя 30 или 32, айде половин стак кавалстон. Ето, толкова ми стига. Така, тук няма да разкопавам излишно. И отново се връщам при работната маса. Така, аз вече не мога да спринтвам, тъй като виждате, че съм само на 3 бутчета и на 8 живота. Примерно да си направя печка, в която да разтопя айрана. Ето така. С това си правим факла. Факли. По-точно. Правим си брадва. След това си направим лопата. За да може да издържи каменна ще направим. И започвам с дърта. След това ще си набавя малко пясък, за да мога да си направя стъкло, което ще ми е нужно за къщата ми. Около 10 на минути са всички видеота. Не повече. Може би да е там до брезата или нещо такова ще разкопая да си образува място добро за градина и къща. Тъй като да, това мисля, че ще ми стигне след като очистя. Трябва да го направя естествен банял, за да не изглежда грозно. И, например, и тук свършвам аз с разкопаването. Тук автоматично след време ще се появи трева. И започвам с лопатата. Те с брадата. Трябва ми дърва, после ще си махам листата. Ако искате да направя нещо на креатив или да питате нещо, само поискайте Skype или пишете в коментарите. Може да дадете положителен вод за това видео и да се абонирате, но всичко това е ваше решение. Все пак трябва да знаете, че им помагате доста. Така, аз не видях овце. Това ми притеснява, че има много пускаден животински свят. Се качи на някой по-висок от дърво, но не. Не. За сега не. Опа. Ще отсека и това дърво. Около половин стак. Няма да ми стигне, но колкото толкова. Ще си посея саплинги долу до реката. Не, всъщност тук ще си разкопая. И да имах ножици. Аз мога да... Да, за това ще използвам намерада. То е точно 2 няма да ми е нужен. Така че по-бързо ще стане. Може да е малко глупаво. Дори вече сега осъзнавах, че направих голяма грешка, но какво да се прави? В тази игра все пак трябва да се мисли малко. В този момент мислите ми изчезнаха. Така, виждам, че слънцето се скрива, което е доста лошо за мен. Тъй като нямам нищо, така да се каже. Дано ви хареса. Ще спирам след малко, само е така да изчистя и спирам клипа, ще запиша втори епизод. И така след малко го спирам, още от сега мога да ви кажа чао.